Преди малко, когато ме спряхте и там си бях изгасил фаровете. Спираме и не светят фаровете, нали така? Преди малко спряхте до мене и ми казахте. Автомобила тук. Преди малко, ето там ги изгасих. За управление талона на автомобила. Преди малко ги изгасих, господин Панайотов. Моля да ме извините. Нали 20 лева ще си ги платя, не са кой знае какво. Обаче фаровете ги изгасих преди малко, защото видях, че обърнахте по мен. Заповядайте. Опа, извинявам се. Дай ми личната карта. И нея ще ви дам винаги. Моля ли да копиш? Да, бе. Добре. Ето. Не разбирам, ама да го имам. Немай си го. Добре. Дай ми талончето на автомобила. Да, в кръвка на телефона е веднага. Така. Карайте. 06 45 15 0489. Така, елай покажи на оборудването за начало. Поджапанки си. Което е малко недопустимо. Защо? Ужасите, тегълник. Аптечка Аптечка нямам. и триъгълник. Тегълник имам, ето. Добре. Ала направи